И през главата. През врата. Добре. Айде, сега ще пускаме да ще видиш. Абе, та сулка как се пада? На 2 метра от тук се пада. Виждаш ли му мустачките, Васко? Снимаш ли? Да. Бебенци, 20 кг. Ще фанем дядо му сега след малко. Я хапиш. Не ме хапиш. Да не ме купнеш. Къде бе, тилта? Че хрилете му и такви. Ама то трябваше обратно. Тебе? От устата към хрилото. Точно през... Ти през двете? Горе през гърба го минаха. Тук юларче ще му направим. Чай, че аз приказвам и снимам. Обаче сега трябва да направим много хубав възел, защото да не го тървеме. Как се хлъзга? Ето майката. Аз после ще търся друга касета.